първо място е спецакцията срещу свободата на словото по време на волейболния матч България-Аржентина в зала Арена Армеец. Тогава охранители, изпратени от президента на волейболната федерация инженер Данчо Лазаров, опитаха да приберат критичните плакати на група фенове, недоволни от управлението му. Управление, което отказа от националния отбор и най-добрите треньори и волейболист в света – Радостин Стойчев и Матей Казийски. Наш зрител ни изпрати видео, което разобличава действията на гардовете в залата. Тези здрави момчета с респектиращи татуировки явно много искат да са сред волейболните запалянковци. Не, Румене, искат плакатите на запалянковците. Правописна грешка или нечетлив почерк? Защо по дяволите този мускулен юнак отне плаката на момичето? Освен, че посегнаха на свободното изразяване, охранителите пречеха на зрителите свободно да наблюдават срещата. Речките продължиха. Да чуем уловен автентичен диалог между привърженичка и друг охранител, който си е харесал тъкмо нейното плакатно послание. Поне е учтиво момчето, но като прибереш плакатите на хората, няма да ги накараш да те заобичат. Мария, най-неприятното е, че гардовете влизат в конфронтация предимно с жени. Всъщност, яките момчета са изпълнители на чужда воля. Не е виновен този, който дърпа плакатите, а онзи инженер, който припознава собствените си провали в тях. Инженер Данчо Лазаров е дълги години начело на родния волейбол, но да цензурираш българските фенове е, меко казано, незряла проява. Нека му припомним, че няма вечни постове. Вечна изглежда е човешката наглост, но и тя рано или късно получава възмездие. Поне под формата на няколко мощни забивки.